Пепи? Пепи? Да. Може ли да поговорим? Да? Ама искам да ми обърнеш внимание и да ме слушаш внимателно. Добре, какво има? Не си дебела, спокойно. Не става дума за това. Добре, дебела си. Стига да моля те по-сериозно. Добре, кажи какво има. Спокойно, няма други жени. Освен това си също толкова секси, колкото в началото. Благодаря. Моля. Не става дума за това. Добре, кажи. Нищо. Какво правиш, бе? Трябва да побързам, ще изпусна автобус. Къде отидеш? В София? Нали вчера ти казах, че се е освободило място в рекламния отдел? Чакай. Кога ми каза това нещо? Вчера, когато отново беше зациклил на лаптоп. Кога се връщаш? Не знам. Ще проуча условията. Стефан казва, че си струва да се пробва. Стефан? Стефан, да. Стефан? Били мръднало, извинявай. Благодаря. Кой Стефан? Стефан, с когото няколко пъти излизах, като бях в София. Писателя. Около 8 пъти съм ти разказвала за него. То не беше ли Боби? Не беше Боби. Стефан беше и е много добър писател, между другото. Ти къде ще спиш в София? От тях. Как така от тях? Е така. Покани ме. Какво като те поканя? Ще отидеш на хотел, чуй? И кой ще го плаща този хотел? Чакай ме, откъде къде ще те кани? Това си му ти на него. Закъснявам. Никъде няма да ходиш. Не си ти човека, който ще ми казва какво да правя. Отдавна искам да се разделя с теб. И се чудя как да ти го кажа. Няма никакъв рекламен отдел, нали? I'm a loser. I'm a loser. And I'm not what I appear to be. Of all the love